Археолозите от Регионалния исторически музей във Враца обобщиха изминалия проучвателен сезон. Доцент доктор Нарцис Торбов, ръководител на археологическото проучване в прохода Врацата, сподели, че освен на работата е важна и поддръжката на историческото наследство и тя не бива да бъде пропускана. Защото освен археологическото проучване, защото освен поддържането на пътеката, ние не губим надежда, че в бъдеще съответно ще се намери някаква възможност, за да бъде извършена реставрация, консервация и допълнителна социализация на нашия обект до прохода Врацата. Това е един много важен пункт за мен, защото природата е забележителна, вие сте виждали, непрекъснато през обекта ни минават алпинисти и туристи и всички, които са почитатели на природата. Което означава, че ако се положат някакво усилие, тъмъничко нещо се така реставрира и консервира, то реално погледнато това ще бъде само в полза за град Враца. Директорът Георги Ганецовски беше категоричен, че реставрацията и консервацията са крайно необходими за големите археологически структури. Значи, предвид на продължаващите археологически проучвания в района на Враца и в двата обекта, както в Градище, така и в Манастирски дол, и разкриващите се каменни структури и архитектура върху сериозна площ, определено назря момента да се предприеме сериозна кампания по тяхното консервиране. А защо не и частична реставрация стига да е извършена грамотно. И отговорност както наша, така и на общината е да запазим тази разкрита архитектура, за да не се превърнем в косвени разрушители на структури, които са съхранили хилядолетия в земните пластове. Един от обектите на проучване е средновековна църква в Манастирски дол, където не липсват и манярски набези. Не беше ново, но се доказа и тази година е, че към Манастирски дол нямаме интерес само ние, който е научен, ами и манярите, тъй като се оказа, че освен многобройните и манярски изкопи в рамките на църквата, които са нарушили нейния културен пласт, те са нарушили и част от гробовете от некропола. В заключение бих искала да кажа, че разкопките бяха стегнати, ползотворни и че те обогатиха до голяма степен известната ни информация за средновековния град Враца и за Враца, разбира се, през късната античност, тъй като Манастирски дол е част от прилежащата територия на Враца. Подробна информация за разкритията в отделните археологически обекти ще бъде представена по време на зимните четения на музея.